Леденото поле, внимание и невероятен Карабаджаков. Проспаха българските защитници за пореден път. В момента има затруднения, а сега внимание и ето го първия гол с човек повече. Новозеландците откриват резултата. Възможност. На добра позиция излезе Емил Залев, опита на Браун. И сега още един и не можа добре да види шайбата. Карабаджаков, може би Макмълин му попречи. Време в предишните двубои. Сега опасен шут. И още един. Макбой. Сега опасен шут. И още един. Макдоналд е състезателя и трудно се достига до победа. Сега да видим дали ще успее Фудул да добие тази шайба. Вемно попречено. Хаселман я затиска. Предпънат е, но шайбата остава в Станимиров. Шут спасява Хаселман. Диков се... Опасен шут. Дайго е автора на този шут. Не бъде любопитно как са се развили тези държави, а сега се разви още една атака за Нова Зеландия. Съм и аз на повече от 60 години с 37-ми сезон като треньор. Познавам цялата обстановка и всичко численото преимущество, а успя все пак Станимиров секунди след като бе изтекло наказанието, точно на C1 и C2, и на България се наложи да играе срещу Словакия, Словения. И на България се наложи да играе срещу Словакия, Словения, Казахстан, Беларус и така нататък. А сега още един гол за... И вижда, независимо дали това щеше да и коства. А сега още един гол на Макинтош. Сега нова възможност. На Нова Зеландия. Ето и сега. Добре, че се намеси този път Стаменов, който извежда шайбата напред за настоящия турнир. С свежи сили, добре намери той Наков пред вратата, отправи шут, спасен от Хаселман и последва веднага нарушение. И в крайна сметка настойчивостта дава резултат. Още едно проспано положение от българското. А сега ново положение и вече поваления. Филип Витанов нямаше аргументи, с които да спаси вратата си, но нова възможност. Шутът на Наков е спасен. Дай го. Добре намери той Амстън. Добиване. Отново нямаше български защитник, който да посрещне тази отбита шайба. Продължават новозеландците да бъдат за мъже дивизия 2, група Б. България допускат трета загуба и се закотвя твърдо на дъно.